Следващият ни гост е Радосвет Раде в нашето студио, изпълнителният председател на Българската стопанска камера. Очевидно пак на бизнес, пак за пари, пак за икономика ще говорим. Господин Раде, здравейте и добро утро. Добро. Голяма борба падна тази седмица за моловете. Ето че от понеделник обаче те отварят. Но и каква е оценката? Щом моловете отвориха, значи край вече. Икономиката се възстановява, всичко е наред. Коректността налага да подчертаем невероятно бързото и гъвкаво решение, с което Асоциацията на ритейлерите получиха съгласието на премиера за отварянето на моловете. Това само по себе си беше нещо, което по никакъв начин не нарушава общия режим, защото на практика моловете са огромни пространства и всички тези естествени мерки за самозащита са напълно приложими. На практика моловете са ни улици, ни търговски улици под покрив. И от тази гледна точка наистина беше нелепо да бъдат затворени. Сигурно мнозина пита, защо лобирахте толкова много? Защо пък моловете? Ние просто подкрепихме една, според нас, почтена бизнес идея, че моловете могат да бъдат полезни в този момент за възстановяване на икономиката, като са отворени, не като са затворени. Да. Току-що видяхте, че и чухте, да, Ричард Алибе, говорихме си за заведението. Те са членове на Българска стопанска камера. Да, и те са много доволни от това, че разбира се на 9% пада ДДС-то за тях. Ако това стане от 1 юли, както в момента обсъждат депутатите, но това отваря много полемики и много въпроси. Одобрявате ли? Искате ли? Сега тук въпрос е, а лекарствата защо не? А хляба защо не? А книгите какво ще стане? Значи във всички случаи е дискусионно и трудно решение. Цялата седмица ние слушахме така различните аргументи в интерес на истината и тези, които... Като представител на бизнеса не може да се радваш на всяко намаление на данъците. Нали, това е генералната ми позиция. Но от друга страна имаше много смислени аргументи и апострофи на тези, които не са във възторг от намаляването на ДДС. Ето други въпрос е, че никой не говори за в момента способността на данъчната администрация да реагира, защото тя до този момент изживява единствено в едноставката, 20%. Не знам, дори не мога да си представя какви нови хора ще трябва да бъдат наети, за да почнат да работят по това, че има двойна ставка. Има много въпросителни и може би след месец-два работа ще може да се изчисли истински ефект. А прилича ли ви като малко като играта на доброто и лошото ченге? Горанов не дава, не ще, обаче Борисов иска. Значи, трудно може да бъдеш арбитър в един такъв матч. Мисля, че никой не губи от това, когато всяко от страните каже честно позицията си. Например, ние бяхме много страстни защитници на нормализацията на разпоредбите на наредба 18. И от тази гледна точка, винаги, когато сме поставили честно и аргументирано своите позиции, сме получавали разбирането. И от тази гледна точка пък също така трябва да кажа, че новото отлагане е нещо, което също е разумно, защото дава възможност да стане доста по-съвършен текста на наредбата. Господин Радев, сигурно вчера новината, голямата новина, веригата държавни бензиностанции. Има ли вече стопанската камера, както се казва, блиц, първи коментар за това? Ние в момента сме в общото мнозинството на обществото, което е страшно учудено от това. Не мисля, че в 21 век трябва държавата да прави инвестиции в такъв, общо взето, доста конкурентен бизнес. Но в крайна сметка това са управленски решения и отговорност за тях носят онези, които ги взимат. Защо да има държавни бензиностанции, пък да има частни болници? Почва да си задаваш някакви такива въпроси. Има и държавни болници. Има по-скоро, и държавни по-скоро защо да няма държавни аптеки? Примерно верига от държавни аптеки. Да, и от там така вече списъка може да стане много дълъг. Да. И все пак обаче мотива, аргумента е, че това най-после ще наруши картела в цената на горивата. За да няма картел, има комисия за защита на конкуренцията. Държавата има безкрайен брой инструменти, с които може да създаде конкурентоспособен бизнес и да бъде конкурентен въобще бизнеса. Ако има картелиране, трябва да бъдат наказани тези, които са картелирали пазара. Мисля, че постигането на целта може да се постигне с по-малко средства, т.е. да струва по-евтино на обществото. А като стратегия, крип вече казаха, приветстваха тази идея за
държавните бензиностанции? Значи, колегите от КРИП имат със сигурност своите аргументи, но за нас, докато не видим цялата идея, цялата концепция, как точно ще стане, вижте, има нещо много, много странно в момента, в който един продукт е на най-ниската цена от откриването си, изведнъж да влизат още играчи на пазара. Вижте, исторически, че си тръгнаха и чуждестранни инвеститори в петролния бизнес. Не е лесна работа. Разбира се, че не е лесна. И ясно е вашето съмнение, но ако казвате най-ниска цена в момента на бензина и на дизела, исторически, ако обаче дойде държавната бензиностанция и покаже, че може да бъде още по-ниска тази цена... Всички потребители печелим от това. И от това, от тази гледна точка, няма нищо лошо. Ще ни бъде по-евтино отиването до морето. Хубаво, че прехвърляте темата към морето. Аз също се готвя да ви питам. Само един преходен въпрос. Така и не беше създаден икономически щаб към правителството, както имаше медицински и оперативен национален. Грешка ли беше това, че нямаше икономически щаб за възстановяване на щетите от сега от излизане на коронакризата? Аз съм имал повод да го кажа. Това, че номинално не съществува такъв атрибутиран щаб и с всичко останало говорител, началник на щаб и така нататък, не е толкова страшно, ако в крайна сметка системата на държавното управление взима верните управленски решения. Липсата му създаде, аз го нарекох един път така, аналитична самодейност на различни екипи, колективи, включително висши училища, включително работодателски организации. И стана едно доста, така би казал, хаотично предлагане на всякакви мерки, които най-малкото ще бъде добре да бъдат систематизирани и вече да се избира онова, което конкретно трябва да се свърши. Истината е, че още никой не е готов с цялостната диагноза с отражението на коронавируса върху българската икономика, върху всяка икономика, не само върху българската, върху американската, дори и китайската още не може да изчисли докъде се променят нещата. И може би наистина трябва да бъде ясна диагнозата, ясна да бъде размера на бедствието, за да могат да се търсят пътищата за излизане. И в същото време обаче веднага имаме парламентарна комисия за следене на средствата за борба с коронавируса. Нищо лошо в това. Няма лошо. Няма лошо. А няма ли лошо съмнението, че ще се злоупотребява с тия средства? Вижте, давам ви един пример от историята на България. По време на Втората световна война се създава, това е записано в историята на българската сметна палата, се правят военните сметни палати. Целта е била точно това. В онази обществена криза, каквато е войната, да се проследи дали оръдието Круп, което трябва да бъде купено за българската армия, струва парите, които хазната е платила. И от тази гледна точка аз смятам, че тази комисия просто ще възстанови една добра традиция за контрол на средствата. Защото наистина в условия на криза често пъти с най-големите бъркоти. Темата за морето да не пропускаме. Миналата седмица на вашето място беше Валери Симеонов. Той е радетел, знаете, силен радетел за българския туризъм и за нашето Черноморие. Впрочем, господин Симеонов описа как точно вижда възстановяването на летния сезон, началото от 1 юли. Но през вашите очи, господин Радев, как? Сега наистина ли тук има много вицове с госпожа Ангелкова? Как цените ще ли да бъдат на... Какво беше? Ще направим на нулеви? Ще бъдат нулеви, а някъде и по-добри от нулевите. Не знам какво значи това са тия пособия. Наистина ли са безплатни тия чадъри, шезлонги, отношения с концесионери? Как виждате цялата картина на рестарт на Черноморието? Първо е много важно да се каже, че туризма в България, летния дори, сезонен туризъм, не е еднакъв от Дуран Кулак до Синеморец. Има безкрайно много различни стопански субекти, които оперират на тази територия. Едно е, примерно, къща за гости в Черноморец или малък хотел в Созопол. Съвсем друго е, примерно, големите комплекси, които са национални, политически. Кажете го направо, Албена. Ето, виждаме кадри са как Албена се готи, Албена как се готи за сезона. Очевидно празно. То е ясно, че е празно в момента. Албена е най-различният субект. Аз, познавайки работата от десетки години там, мога да ви кажа, че сега, идвайки насам, си мислих, че той като че ли е проектиран да работи в условията на коронавирус. Миналата година Албена направи 50 години. Защо? Би това са над 200 хектара земя. Там са 43 хотела.
с капацитет 17 000 души. Вие, ако разположите 17 000 души върху тази площ, вие получавате такава феноменална отдалеченост и санитарна грижа. Това, което на мен лично ми направи много сериозно впечатление, амбицията, специално в Албена, да се подобрят минималните изисквания, т.е. да се надхвърлят минималните очаквания, като включително говорим за дезинфекция. Сега, пак казвам, това е голямо изключение. Албена се влиза от едно единствено място. На практика ти имаш подобно на КПП пункт, в който можеш да проследиш всеки влез, да му премериш температурата, му дезинфицираш колата, дезинфицираш студия, апартаменти и така нататък. Едновременно с това, 5-километровата плажна ивица позволява, и в момента това се прави, чадърите се слагат на 7 метра разстояние един от друг. Тоест, тезата за физическата отдалеченост между хората там се случва по естествен начин, защото чадъра, това е психология. Той става маркер. Къде да оставиш принадлежност си, как да направиш своя стан на плажа. И трябва да й кажа, че в момента при 7 метра разстояние на чадър от чадър, това са някъде към 50 квадратни метра за едно семейство. Отгоре на всичко, той щаба сутринта го каза, на морето почти, с изключение на един-два случая в Бургас, но примерно в Добрич има 13 заразени от коронавирус за последните 2 месеца и всичките са излекувани, няма смъртен случай. Във Варна, в Бургас, в действителност морето е лечебница. По това време, когато нямаше коронавирус, в българските туристически комплекси пристигаха пенсионерите от Германия, от Австрия, от Холандия, които идваха тук да се лекуват за това, защото всички казват, кварцовите лампи, с които обезпаразитяват помещенията ми, те работят в ултравиолетовия спектър. Той сега в момента става най-силния, най-чистия въздух. Това са другото нещо, което всички, които имат проблеми с коронавируса, казват дефицита на кислород. Сега в момента толкова кислород, колкото има по нашото море, няма никъде и слънце, което произвежда и витамин D. Тоест, България, макар и засегната туризма, може да стане в момента лечебницата на не само за българите и, да кажем, македонци, сърби, румънци, които могат да стигнат с автомобил до морето, защото пък другата зависимост са двете летища в Варна и в Бургас. Въобще какъв ще бъде режима на полетите? Реално до края на месец. Добре, май никой не предвижда летене. Виждам оптимизъм все пак наистина за началото на сезона. Виждам усилията, за да колкото и малко туристи да дойдат, да бъдат така спечелени дори с лоялни програми за 5 години напред. 5 години напред. Да обещавам сега. Идвайте 5 години, идвайте на Българското Черноморие. Има такава програма, специално в Албена. Гърция вече е мръсна дума. Вижте, ако стои заплахата за това, след като се върна от един уикенд в Гърция да стоя 14 дни в карантина, няма да отида. Със сигурност. Само последна реплика. Обидихте ли се на премиера, като каза тия едрите бизнесмени да си продадат колите, мерцедесите? Това си изтърка. Изтърка ли се? Нищо не си продавахте вие в кризата? Не. Мисля, че единственото нещо, от което не трябва, всичко може да си продадеш. И компанията, и колата, и сградата. Това, което предприемача не трябва да продаде или да забрави, е да мечтае и да има амбиция. Благодаря ви, господин Радев, изпълнителният председател на Българската стопанска камера, Радосвет Радев.